обсъдна с наши приятели практикуващи, които представяме философията, сме от Стара Загора. В България по всички градове, където има фестивала Здраве и здраве, се представя философията. Съответно, които са практикуващи по-близко от градовете, те отиват и я представят. Самата философия Фалун Дафа, тя започва нейната история от Китай, като майстор Али я представя през 1992 година за първи път на обществото. Най-в началото на него е била предадена от майстори, които само са я предавали самата философия, самото знание, устно и така от човек на човек и предавано от устно на сърце. Самия майстор даже така, така съм запомнил, казвам думите. Като най-в началото Фалун е била древна така китайска система за самосъвършенстването на тялото и душата. Както казах, тя е била предадена устно и по-късно майстор Ли Хонджа, аз така ще го казвам накратко майстор Ли, той е преработва, подобрява я и съответно по-късно тя преминава като име Фалун Дафа и почва да я преподава в лекции, в 9 лекции, като всяка една лекция той ги е предавал в Китай, в смисъл 10-дневна лекция е водил, като всеки ден е изнасил по една лекция. Фалун, всъщност, аз съм го оставил за фон, той е изобразен тази свастика. Като основните принципи на философията са състоят от три думи – истина, доброта и търпение. Те са свързани директно с характеристиката на Вселената. Самата свастика изобразява, но тъй като Фалун е от Буда школата и тя култивира доброта, докато Дао култивира истина, но на практика по-късно тази цялата система е събрана в едно, като в нея присъства система от Буда школата, от Дао и от една друга школа, която малко е известна, Чина. Всичко е събрано в едно и е дадено като система от тези три принципа – истина, доброта, търпение и 5 упражнения. След като тези принципи са свързани с Вселената, малко по-натам ще ставим въпрос, че ние повечето познаваме другите практики и философии, които са преподавани. Те са обикновено повечето за поддържане на добро здраве, правене на упражнения, но Фалун Дафа е система. Основната книга на философията, даже аз така просто съм взел да я покажа, тя я има в интернет, Жан Фалун. Тук са 9 лекции, които майстора през 1996 година издава книгата. Те са много систематично направени, нарочно всяка една лекция си е точно проведена, коя да бъде първа, коя втора, така съзнанието ги приема. Самите принципи, истина, доброта, търпение и когато се правят 5 упражнения, т.е. на практика, когато човек започне да прочете книгата, разбира се, му хареса, защото изборът е много индивидуален и принципно на изток, знаете, много силно се приема прераждането, някои го приемат, други не, но тук специално в Фалун Дафа много силно се приема от
кръга на самосъвършенстващи, практикуващи прераждането. И така се приема, че хората, които се докосват до Фалун Дафа, не е случайно. Тоест на практика, това, че днес ви присъствате тук в тази зала, може да се приеме, че не е случайно. Да се запознаете с философията. А дали ще решите да продължите нещо да правите за себе си, това е, че е много индивидуален избор. Ние само ще ви дадим в най-общ план обща информация за философията, а там нататък човек ще се прецени какво да прави, дали иска да го прави. Когато тези принципи, но фестивала Здраве и здраве е свързан много с философията, и ще ви кажа, че когато човек се запознае с философията и да допуснем теоретично, че иска да практикува, след като прочете книгата, ще изпазва трите принципа и прави упражненията, тогава започва да се случват едни трансформации с организма, които на пръв поглед човек няма да им обръща внимание. Ще направя една малка скоба и ще дам един пример. Близки хора, които след мен... Аз пропуснах да се представя, много се извинявам. Принципно не съм говорил много пъти пред толкова голяма публика, положително настроен и усмихната. Казвам се Здравко Димитров, на 49 години съм, в Стара Загора. Занимавам се с философията от 2 години и половина. И практикувам. Защото когато не се практикува, на практика няма да има развитие. Да се върна на принципите, когато те започнат да се прилагат в ежедневието, истина, доброта, търпение, в буквален смисъл, тогава започват и промените в организма. Тази система и практика и философия, каквото и да го кажем, все ще бъде правилно, тъй като тя е свързана с характеристиката на Вселената, както правенето на упражненията, няма значение по кое време ще се изпълняват, малко по-късно ще поговоря за тях, какво точно е различното при тях и какво е при другите упражнения. Иска да кажа, че магията или чудото или хубавите неща се случват, когато човек се придържа към тези принципи. Точно тогава започват промените на организма. Най-неусетно, като започва балансирането, най-вече много хора в някакъв възраст имат кръвно. Първото нещо, което започва да се балансира, е кръвното. Знаете, на изток много силно се приема мъжката и женската енергия или иньян. Значи в тази философия идеята е човек да балансира тези две енергии, а те се балансират като има си определен път как да се случва това с лекота. Философията много силно е насочена на това да поглеждаме навътре в себе си какво става. Ако някой от публиката, примерно от аудиторията, не съм му симпатичен и ме обиди, и аз реагирам, това не е много добре. Може да съм направил нещо, което да съм го предизвикал, за да кажа така дума. Тоест идеята е да поглеждаме много, много навътре в себе си и по този начин ние да подобряваме характера си. Всъщност самосъвършенстването точно за това и става въпрос. Подобряване на характер. В самата книга използват, нали така, има няколко думички китайски терминология, шин-шин. Това е характер на практика. Ще вмъкна една скоба и ще разкажа един малък случай за себе си. След като аз говоря, трябва нещо с мен да се е случвало. Най-в началото, така, след като един господин ми даде брошурка, после се случи така да ми даде книгата, прочетох и тогава разбрах за какво става въпрос. На практика, само когато човек според мен прочете книгата, може да разбере за какво става въпрос, но
тъй като фестивала Здравей, здраве, ще се насоча към здравословното състояние. Имах смисъл не така сериозни проблеми с тялото. Някои имат по-сериозни, аз имам по-малко. Примерно, какво? Бъбречна криза съм имал. Имал съм хемороиди, които така съм се опитвал да ги лекувам по най-различни методи и съм успявал. Един от които беше, правих едно благолечение за 5 дни, по Лидия Ковачева. Една година беше добре, опитвах се да спазвам хранителния режим, който се получаваше добре, но след като малко наруших хранителния режим, за съжаление се възвърнаха нещата в определени периоди от, така, от годината, говоря преди запознанието ми с Фалун Дафа. След като започнах да практикувам с Фалун Дафа, на практика от 2 години и половина нямам такива симптоми. Тоест всички неща, които бъбречна криза въобще да не говоря, и ако съм имал някакви други по-древни неща, вероятно са туширали или така са си заминали. И на практика философията всъщност никъде не се казва, че се лекува тялото. При нас термина е изчистване на тялото. И сега се връщам пак към принципите, защото изчистването на тялото се получава именно когато се спазват трите принципа истина, доброта, търпение и се правят 5 упражнения. Сега ще отворя една малка скоба, да няколко думи ще кажа за упражненията. Упражненията са 5 на брой, като всички от тях са бавни, кръгообразни, почти неподвижни, ако има движение много малко. Две, които са медитативни. Петото е така малко за... И ако има хора от аудиторията, които се занимават с йога, нали, може да се направи лотос, някои го правят по-късно, дори го правят може и веднага. Всеки е различно. Упражненията сами по себе си, когато са съчетани с принципите, тогава разбира се, системата е пълна и те действат и работят. Пропуснах да кажа, че когато човек много силно така приеме със сърцето тази философия и всичко, което е написано в нея, пак отварям една скоба и казвам за самата книга, след като човек я прочете, много хора по време на въобще до момента, в който са като хора и са задали най-различни въпроси, около 90% е повече от отговорите могат да ги получат след прочета на книгата. Въпросите са разнообразни, всеки имал най-различни въпроси, защо сме тук, какви сме, откъде идваме, какво става, как става. Много въпроси там се набира отговора. Иска да кажа преди това, който така му допадне философията от сърце и започне да чете книгата, майстора, той поставя един фалун, това на практика е фалун, в долната коремна област, няма да влизам в големи подробности и детайли, но само мога да допълня, че този фалун, когато майстора го постави, човек започне да се занимава с философията, той започва да се върти. Всеки е чувал думата перпетуум мобиле или един вечен така. Постоянно, докато човек се занимава с философията, този фалун се върти по посока на часовниковата стрелка и се върти обратно. Когато е по посока на часовниковата стрелка, излъчва енергия и хората, които са около него, е така значително по-високо ниво практикуваш. Всички се облагодетелстват, защото се чувстват добре, спокойни, могат да спят повече и такива неща. Когато е обратно, енергията съответно се връща към тялото и този процес е така постоянен. Самите упражнения също много спомагат за този фалун. Нататък има много пояснения, няма да влизам в подробности, всичкото е в положителна насока. Дам още един пример със себе си. В най-началото, когато започнах да практикувам, имах така една случка. Принципно не е много приятно, но на мен се случи. Какво да направя? Влязах в банята да ремонтирам един кран. Подхлъзнах се, паднах
И оттам получих силна болка. Когато станах и поех първия път въздух, разбрах, че нещо се е случило. Някъде отзад, с ребрата ми. Отидах с приятел му заведе така на бърза помощ. Отидах на доктора, направи съответно изследване, кръв, урина, рентген. И дойде така един възрастен доктор на около възраст на около 60 години, прегърна, уче не аз се предсняваш, две чупни ребърца имаш. Нали, в рамките на 2 месеца и половина ще се оправиш, всичко ще бъде наред. И така, няма, че притеснението им беше да нямам някакви вътрешни наранявания, всичко беше наред, няма такива симптоми. По него време с съпругата ми имахме едно малко магазинче, тя остана сама да работи, аз така от малко притеснен как ще бъде сама там, трябва по най-бързия начин да се справя, нали, да отида да помагам. Да, това се случи на 8-я ден. На 8-я ден вече бях в магазина, на 14-я ден започнах да работя, имах и допълнителна дейност, трябваше ми чувалчета да носи там с разни материали в тях, бях 15-20 кг, докато доктора казваше, че в рамките на 2 месеца и половина ще се оправя. На практика на 3-та седмица бях тип-топ, чисто нов. Но през това време наистина се опитвах да практикувам и да правя упражнения и да чета от книгите, да си отговарям на много въпроси, които така много, много силно вълнуваха. Това оказвам, по принцип не обичам да го споделям това нещо, но тъй като фестивалът е Здраве и Здраве и трябва да се придържаме, за да дадем някакъв реален пример. Имаме дама, която е на 70 години, от Твърдица е. Тя започна, нейния син е запознат с философията. Тя прочете книгата, хареса й, имаше така амплитуди с кръвното. Мисля, че на около месец и половина до два кръвното й се нормализира. И каза, че повече хапчета не употребява. Всъщност, хората, които се занимават с тази практика и философия, много често това се случва, каквито и така, с изключение на много сериозно, тежко болни хора, които са в инвалидни колички, които имат много сериозни такива неща. При тях ситуацията не говоря, че за тези хора така се случва. Възможно е, но при тях ситуацията е малко по-особена. Мой приятел Злати, той е в залата, има едни брошурки, които е приготвил. Има всъщност в годините много изследвания с Фалун Дафа, които лично аз спомням, съм чел нещо, което е свързано с... Мисля, че в Америка го правят точно моя сетен, но в тази книжка има дама, която прави изследвания на различни болести на хора, които се занимават с практиката и после ще получите такъв материал, може да си го прочетете. Аз само мога да споделя за това, което съм прочел. Изследвания на, мисля, че около стотина хора, които са болни от най-неприятната, една от най-неприятните болести. Те са злокачествени и е направено изследване в рамките на около, мисля, 6 месеца беше. Хората, които четат книгата и се опитат да правят упражненията, мисля, че процента беше около 97%. Живота е много удължен, болестта е потушена и хората продължават да живеят, вярват на някои от тях още. Така че, наистина, Фалун Дафа може да направи чудеса, но на практика, нали, най-така голямата идея на философията е човек никога да не тръгва с идеята, че първо ще се излекува тялото, защото философията е достатъчно сериозна. Всъщност, на практика, не е това голямата работа, че човек се излекува. Всъщност това е следствието, което се случва от самата практика. Аз съм тук само съм направил някакви бляски, защото да се съцете, ако има... Искам да допълна нещо за самите упражнения, защото го пропуснах. Ясно е, че са 5 на брой, ясно е, че са бавни, кръгообразни. Разликата основната при упражненията е, че
предполагам всеки един от вас се занимава с спорт и то най-различен. Бягане, плуване, скачане, тежести, ососпоръдка, йога, каквото и да е. При всички спортове основното е едно, че когато човек си натоварва тялото, метаболизма се забързва. Поне аз така знам. Предполагам е така. И поне всички до момента така са го обяснявали. Метаболизма се забързва. Когато упражненията се правят на фауна дафа, нещата са точно обратно. Метаболизма се забавя. Оттам се забавя и на практика и стареенето. Разбира се, простичко е така казано, но процеса става. Става, като разбира се, се получи още повече информация. Много често принципите, които ние познаваме в обществото и на това, което сме възпитани, много от принципите си мислим, че постъпваме по правилен начин, когато влязах така по... когато почнах да чета повече Джоан Фалон, започнах да разбирам и някои други неща, които поне аз може би не съм ги знал, но са били точно по този начин. В философията се приема много силно прираждането. Аз искам да обясня нещо. Или да дам такъв по-обикновен пример. Ако двама човека водят някакъв словесен разговор и той премине малко в искри, и дам един така най-често срещан пример в семейството. Ще дам пример със съпругата си. Примерно тя е изнервена или аз изнервен и нещо ѝ кажа, обиди я и съответно тя не ми реагира или ми реагира, но това не е толкова важно. Въпрос е аз какво съм направил. Когато аз реагирам и обидя някого, на практика всички го приемем за нормално. Обаче много хора знаят, че разбира се не е добре, всеки си го казва. Да, не е така добре да се прави, някой да се обижда. С причина или без причина? Сега ще се върна към философията, защото тук в това, което аз не знаех преди, аз ще го споделя с вас. Който приема прираждането, казвам, който не го приема, окей, нали ще ме занимаш, трябва да го обясня. Приема се, че ние се прираждаме много пъти, в много животи. И тук майстор Ли обяснява, и аз това всичкото, което го казвам, разбира се, всичкото минава през моя ум и се изразявам по начина, по който е написан в книгата. Само майстор по някакъв начин може да се изрази, аз само мога да изразя своето разбиране. Когато хората се прираждат, както знаете в християнството, говорим за грях. Във всеки един живот човек, прираждайки се, прави добри неща, но прави лоши постъпки. И тези лоши постъпки са в едно такова поле черно, на изток е наречено карма. Всички знаете, сигурно сте запознати, знаете, че така обяснявам. А добрите постъпки, наречено добродетел, или при нас е бяла субстанция. Той е едно и също. И човек, когато се прираждал в живот, той си носи тези две полета, черно и бяло. И когато идваме в това време, когато ги разбираме тези неща, говорим за тях, какво става на практика? Сега се връщам към случая, когато аз съм обидел съпругата си. Когато аз се обиждам, на практика аз имам това моето бяло поле, което е добродетел, и го давам и го отправям към нея с обидните думи. Нейното бяло поле се увеличава, но моето бяло поле намаля. Или на практика става така, че аз си отдавам положителната енергия на нея. Нейната положителна енергия се увеличава, а пък моето черно поле всъщност се увеличава, нейното бяло се увеличава, моето черно също расте, обаче в отрицателен знак. Тоест, никак не е добре, нали, това да се прави, защото ние си казваме, че когато обидим някого, то минало и заминало, било е така, но по този начин ние натрупваме нещо, което никак не е добре. В християнството му казват грех, а тук му казват карма.
Всъщност няма да минавам по-надълбоко в тези примери, защото те са описани от майстора, много по-добре от мен. Ще дам думата на моя приятел Иван Барзаков за допълнение нещо. Практикувам фаундафа от около 5 години и половина. Също това няма голямо значение колко време практикува. Важно е как следва принципите във философията. Аз искам да засегна малко въпроса и да обясня каква е връзката на фаундафа със здравето. Повечето от вас може би знаят, че основната причина хората да се разболяват от отрицателната енергия. Всъщност учението дава много реален път, ние как да се освободим от отрицателната енергия и всъщност да елиминираме по този начин болести. Елиминирайки отрицателната енергия, намаляйки я, расте нашата положителна енергия и оттам болести спират автоматично. Мога да приведа някои примери, а всеки един от вас може би в ежедневието ги има. Може сте забелязали, че тези хора, които са по-весели, по-жизнени, по-отстъпчиви, по-добро намерени, те живеят доста по-дълго и всъщност много рядко се разболяват. Това е така, защото имат повече положителна енергия. А тези хора, които са по-гневни, по-деспотични и така нататък, по-конфликтни, всъщност те се разболяват доста повече. Много често от тях получават инфаркти, инсулти, диабети и така нататък, тежки болести. Това е в общи линии принципа, значи фаундафа дава реален начин ние как да се освободим от тази отрицателна енергия, да я превърнем в положителна. И оттам оздравяването, както каза здравето, то е естествен процес. Като пак повтарям неговите думи, че целта не е човек да се излекува, той е просто последствие от това, след като се следват принципите. В какво се състои фаундафа? Това са 4 упражнения, 5 всъщност. Като може би повечето от нас знаят, че около нас има аура, в която има много енергийни канали. Тези енергийни канали са почти колкото нашите кръвоносни съдове. Упражненията правят така, че енергийните канали да се отворят и да започне да функционира добре енергията по тях да протече с пълна сила. В повечето случаи нашите канали са запушени, някои не работят и това обикновено се изразява в някакъв вид болест. Болести са хиляди, няма да споменавам тук, но това е. Някои енергийни канали имат запушени, там вече има болест, има болка, дискомфорт. Упражненията правят така, че тези енергийни канали да се отворят и тази енергия, която ние не използваме, да започнем да използваме с пълна сила. Резултатите са уникални. Човек придобива доста повече енергия, работата, която го е, за момента го е затруднявала, някои неща, които са го плашили, би се изисквали много енергия, всъщност той вече получава енергия да се справя с това нещо. Друг момент е, че може да почнете по-малко да спите, тъй като сте получили повече енергия, така деня ви пораства и човек може да се справя с по-голям обем работа. Това са едни така първи резултати, които ми идват на ум. Другата по-важна част са принципите, които са описани в книгата. Всъщност на упражненията се придава второстепенно значение. Те служат да се пречисти тялото и да се помогне на тялото така да се отърва от отрицателната енергия. Основното, което става, когато човек чете основния материал, книгата от Джон Фаун, е, че тогава става и почистване на съзнанието от отрицателната енергия. Всъщност то е водещо. Как става очистването от отрицателната енергия? Като основно се подобрява характера. Набляга се на това човек да се отърва от лошите навици, от привързаностите си, от силните емоции. Така че човек, когато започне да практикува, всичко влиза в баланс. Емоциите вече не са така големи. Човек знае, че повечето от нас са извършвали под въздействие на силни емоции много неща. Някои от които са непоправими, нали? Казали сме лоши думи, някои хора от силни емоции правят и убийство. Всичко това влиза в баланс и всъщност аз мога да го нареча, фаундафа смело, че то е учение. То учи хората как да живеят правилно, да не трупат отрицателна енергия, да не трупат карма или да не трупат грехове, както каза Здравко в християнството. И човек започва да живее много естествено. Специално с мен мога да ви приведа един такъв пример. Аз съм бивш спортист и няма кой знае какви болести, но последната година започнах да занимавам с
един фитнес и малко се вманиачих и там направих травма тук на кръста, която правя аз на почив дископатия. Единия крак започна да ми стръпва. След практикуването, след започването на практиката, тези неща изчезнаха. И в момента около трета година работя работа, която е свързана с много голямо движение от кръста и носене на тежести почти до 60 кг. Ако това беше преди, просто нямаше как да стане, нямаше как да го работя. Другия аспект, който стана като промяна в характера, всъщност аз го разбрах така без да... Човек практика се променя без да го осъзнава и сега ще опиша една случка как аз разбрах, че съм се променил. Всъщност околните разбират, ние разбираме от тяхната реакция, от тяхните думи. Преди практиката, мога нали, смело така и открито да ви кажа, че аз бях доста деспотичен човек и всъщност така биш спортист, национален състезател, след това занимавах с бизнес и малко хора ме опонираха и така бях придобил деспотизъм, ароганство и които нали, продължавам да изчиствам, но така бях в много голяма степен. Семейството ми изцяло беше подчинено на моето виждане и моите желания. Нямах кой знае каква свобода на мислене. И това всичко аз го забелязвах и правих усилия да го променя, така, самия себе си да променя, да не съм толкова деспотичен, да не ги контролирам толкова, но ставаше много бавно, много трудно и в крайна сметка, когато егоизма е силен, човек се отдава на него и гледа на него да му е добре. Така се случваше и с мен. Промяната ставаше много бавно. След като стъпих в практиката, сега не си спомням, на първата или на втората година, значи децата преди казваха така, преди практиката да стъпя в нея, децата казваха така, мама е добрата, тати е лошата. Може би година-две след практиката се случи следното нещо, на масата майката нещо мъмреше децата и тогава те с много голямо откровение станаха и казаха, мама е лошата, тати е добрия. И това не се получи един път. Продължи много пъти да става това нещо. И всъщност аз тогава се замислих каква промяна се случва. Сега вече моето семейство отдавна е свободно, всеки е своята личност. Нали, аз не ги душа като едно време. И това е в резултат на практиката. Тя ми помогна да отстраня такива лоши черти от характера си. А всъщност, когато човек защитава лоши черти от характера си, той пилее страшно много енергия. Това да се докаже, да контролира другите и тем подобни неща. Това е огромно прахосване на енергия, много сериозно прахосване на енергия, това го разбрах по-късно. Учението прави така, човек да съхрани тази енергия и да насочи към себе си да трансформира. Също много практиката е много уникална в това отношение, че тя не работи само за човека, който я практикува. Тя е направена така, че тя помага на другите хора, които са около практикуващия. Как става това? Енергийното поле на практикуващи се променя и става много силно и може да регулира нормалните състояния на другите хора. Например, вие сте практикуващи да приемем и сте на опашката някак сте наредили и чакате да си платите киселото мляко. Някой до вас или край вас или пред вас може да стане с главоболие и докато му дойде вашия ред, неговото главоболие може да е минало. Мога да ви приведа един много конкретен случай, когато бях на 6-7 месеца някъде от практиката. И всъщност видях нейното уникално въздействие. Един мой приятел, такъв спортист, получи травма, която и аз на времето бях получавал. Това е свързано с... откъсва се тромб и запушва главната артерия на една от ръцете. В резултат на това ръката силно се надува. Човек влиза в болница, там с специален препарат денонощно се пуска и така се разбива тромба, за да тръгне кръвта. Но тази травма нали, така иска по-продължително време човек да се оправи и той беше малко притеснен, че след пак са го изписали от болницата, ръката продължава да му подута и да го боли. Видяхме се, поговорихме така около 30-40 минути, когато отидох, нали, ръката му беше надута, болеше го, топла беше. И някъде след 30-40 минута той си погледна ръката и нали, в същото време нали, и възкликна. Ръката ми, вика, не ме боли и е спаднала. Аз погледнах, наистина ръката му беше точно като другата. Всъщност аз разбрах какво е станало под въздействието на енергийното поле на практикуващия той. Неговата ръка е станала в предишното състояние. Това беше много драстичен пример, някъде около 6-7 месеца от практиката ми.
Така че всички са облагодетелстват от това енергийно поле на практикуващия. Дори един практикуващ да има в семейство, другите стават значително по-спокойни. Неговото енергийно поле оказва влияние на цялото семейство, на приятелите, на работа, където е там. Това е практиката, мога да кажа, че не е егоистична, не е само за себе си, тя дава и на другите. И едно от нещата, което се прави, тя се разпространява от сърце. И от дума на дума, аз съм видял полза, той е видял полза, идваме на Здраве и Здрави или на други така организации и представям практиката като едно от условията, които майстор е дал, че това трябва да се прави безплатно, без никакви пари. Видели сме ползи, чувстваме се добре и го даваме на другите. Това е едно от условията и аз често казвам, при да срещна практиката, знаеш, че истинското нещо трябва да дойде безплатно и да се дава без пари. И това, което видях много от нещата, много ме възхити, че това нещо трябва да се прави от сърце и да не се търсят дивиденти, тъй като след като се намеси парата, всичко става изкривено вече. Така че Фан Дафа чиства в много огромна степен съзнанието, махат се много тежки привързаности, повечето от хората, които почват да практикуват, почти много бързо след това спират цигарите, алкохола. И имаме случаи, в които са започвали като наркомани и са приключвали. Не всеки може да се справи с това, но имаме такива случаи. Също така след малко ще пуснем едно филм, че той е около 10 минути. Вътре в него хората споделят как са срещнали Дафа от различни краища на света, какво се е променило, как им е повлияло. Там е един много драстичен случай на китаец, който е страдал от нелечима болест и в резултат на практикуването успял да се излекува от това нещо. След малко ще го видите. Дарко, само да ми кажеш колко е, как е времето. Колко часа е сега? Без 10. Добре, нека да пуснем филмчето, защото след това има други. И ако ми остави малко време, имате някакви въпроси. Или ако искате само докато е прясно въпроси да ги... Упражненията ще бъдат от 16 часа. Да, ще отделим един час за упражненията. На живо ще ви ги покажем. Тогава ще обясним за упражненията повече, за да не губим сега момента. Само още една скоба ще отворя, за да не се очудвате. Тези, които при това сте получили брошури, не за Здраве и Здраве, а за Фаун Дафа, там е отделено и как Фаун Дафа е преследнал по много жесток начин в Китай. Само така около една минута ще обясня. Първите 7 години практика е била много активно подкрепена от правителството, тъй като хората оздравяват, те спестяват пари от здравеопазването, стават много способни, дигат прираста на продукцията. Абсолютно всичко положително, това са били много подкрепени. 98 или 97 година се прави преброяване на практикуващите в Китай, установява, че са 70 милиона. Това алармира веднага опасност в правителството. До момента членовете на партията са били около 35 милиона и всъщност тях се събужда съмнение дали това няма да прераста в народно движение и оттам евентуално да се опитат да вземат властта. Знаете, че там режима е едноличен и той не търпи да има голяма масовост на каквото и да е. Той е деспотичен режим, атеистичен и така нататък. В него се събужда страх това нещо да не направи революция, нищо подобно. Естествено, практиката е много миролюбива, стъпва на тия принципа истинно доброта и търпение и не влиза с никакви конфронтации. И така се взима решение практиката да бъде потушена, като се мисли, че в началото ще бъде елиминирана за около един месец, вече 18 години, това не може да стане. Всеки знае, че християни са били преследвани 300 години от Римската империя, въпреки всичко и до днес ще има християнство. Въобще истината не може да бъде потушена със сила. Положението е много жестоко на практикуващите в Китай. Практиката е забранена, там всички хора са натровени от медията. Тя бълва много, много лоши неща, говори за практиката, че е зълко, че е секта и така нататък. И това ежедневно се бълва в медиите. Практикуващи са преследвани, следът ги е създаден много специално подразделение, 6-10 нещо като гестапото, които те са извън закона, всъщност тях не ги хваща никакви закони. Те са над закона и могат да направят всичко, каквото решат, без да се допитат до която и да е институция. Това, което правят практикуващите там е, че разясняват системно на хората от обществото, че Фаун Дафа е добра практика и няма нищо опасно. Това го правят и практикуващите извън Китай.
в световен мащаб. Общественото мнение е вече обърнато, но съжаление в Китай обстановката е все още тежка. Хвърли ги в затворите и тъй като вече знаете, че тялото си чисто в огромна степен, държавата е намерила начин как да печели. Всъщност тя ги убива по поръчка в затворите, отнема им органите и ги продава. В Китай има над 700 клиники за смяна на органи. В момента са погубили над 3 милиона и половина дафа практикуващи по затворите заради органите. Има доклади на известни личности. Този доклад е даден на много държавите, днес в парламента и са известени другите държави за злодеянията, които се извършват там. Но има един главен момент, когато знаете, че повечето държави търгуват с Китай. И когато става въпрос за търговия и за печалба на пари, човешките права стават на заден план. Така че повечето знаят какво се случва, но не натискат достатъчно Китай, защото имат изгода от него. Нека да видим филмчета. Това е доста по-приятно от това, което чухте сега. Нека то да бъде финал. На практика, за това всеки един град, проблемът е да се за нарушение на човешките права, така както беше вчера при вас, в Казала. Сега пускам филмчето. Всъщност звука ще... Чува ли си добре звука, че сме само една малка колонка? Да, аз. Falun Dafa, also known as Falun Gong, is an advanced self-cultivation practice that improves mental and physical wellness through physical exercises and the development of one's character. In China, cultivation practices have a history of thousands of years and form the spiritual foundation of Chinese civilization. In 1992, Falun Dafa was introduced to the public by Master Li Hongzhi. The practice quickly spread because of its profound principles and proven health benefits. By 1999, with over 100 million practitioners, Falun Dafa had grown to become the largest practice of its kind in China and around the world. Traditional Chinese medicine focuses on energy channels and believes that the health of the body is related to the health of the mind. Falun Dafa cultivates mind and body simultaneously, improving the body's natural immunity. I had a very, very bad immune system. I was sick all the time. And I came to the practice for spiritual reasons, but I immediately stopped getting sick. I kept thinking, why am I not getting sick? I would come, so what's wrong? As a matter of fact, I go to parties now, and they used to say, oh, give the sick babies to Jeannie. She never gets sick. I feel an energy in my body that's very subtle and hard to describe, but it feels very good. I could have very little sleep and I'll feel awakened, but not like a coffee energetic, like a very calm and collected energy. And that 1 hour can feel like a day, and then I'm refreshed and ready to go. But before I practiced Falun Gong, when I got scolded by my boss or supervisor, I was very annoyed, and immediately I would complain about others, you know, or felt it wasn't fair. But after I started practicing, the biggest lesson I learned was looking inside and always find something to improve within myself. If I didn't like something that another person did, I would think about, oh, I don't like that. I don't like that that person does that. And I realized that it was having a direct effect on my health by having that bad thought about that person. And as soon as I realized that, I changed my thinking so that I wouldn't think about what things I didn't like or liked about other people, and more just how I should be responsible to
being a good person and controlling my thinking and quieting my thinking, and then the headaches went away. The first time I heard about Falun Dafa was actually when I was 12 years old. At the time, I was going through a rebellious stage. I barely talked to my parents. You know, I come home, slam the door. Meditation taught me to look within. I started talking to my parents more. I started respecting them more. So my mother was very happy because, you know, it's like she got her son back. In 1998年呢，我不幸得了一种叫静心性脊柱萎缩症，这样一种病，至今为止，全世界啊，中医西医都没有办法治疗。1998年2月份，我一位在大陆的朋友过来了一封信，他告诉我，法轮大法的修炼才是真正的正法修炼，它可以使人啊心灵升华，身体健康。教功点开始训练，修了不到三个月的时间，我的整个身体完全恢复。 At the core of Falun Dafa are the values of truthfulness, compassion, and forbearance. Falun Dafa teaches that these are the supreme qualities of the universe and takes them to be a guide for daily life and practice. Well, when I was little, I would stare like at night, just sit on my bed and look at the stars and think, like, why were you here in the first place? Why do you even exist? And most of all, where do you come from? First time I read Jhanfalin, the book on Falun Dafa, I felt a lot of those questions were just immediately answered. I think the best benefit is the peace of mind. I have incredibly peace of mind. My family certainly has benefited. My husband said to me within a month I was much easier to live with. Applying truthfulness, compassion, and tolerance to my daily life is the greatest challenge of my life, actually. You would think it's so simple, but you know, therein lies the challenge. But everybody else around you feels it, you know, because you become lighter, you smile a lot more, and you become much more genuine. It was like I was always searching for something, and it's so easy to think that what we're searching for is outside, whether it's money or clothes or beauty or whatever, and Falun Dafa just provided me with an inner peace that I just feel like whatever happens around me, I'm fine. Like I have these values and principles that I can follow. It's just like a sense of, not security, but inner security and sense of calm and peace, which I didn't have before.